Какво означава да си християнин? Някои хора казват: аз съм българин, християнин съм. Но да си последовател на Исус няма общо с принадлежност към определена нация или култура. Апостол Йоан пише: а на уния, които го приеха, даде право да станат Божии чада, сиреч на тия, които вярват в Неговото име. Мнозина казват: кръстен съм, ходя на църква на Великден и Коледа, но спасението не идва чрез дела. Апостол Павел пише: защото по благодат сте спасени чрез вяра, и то не от сами вас. Това е дар от Бога, не чрез дела, за да се не похвали никой. Добрите дела са плод на истинската вяра, а не средство за спасение. Други твърдят: вярвам, че Исус е духовно извисена личност, велик учител, но Библията ни учи, че Той е самият Бог, въплатен в човешка форма. Самото Слово, в плът и кръв. В началото беше Словото, и Словото беше у Бога, и Словото беше Бог. Последовател на Христос е този, който се покае за греховете си, приеме го за свой Господ и Спасител и живее всеки ден в светлината на Неговата воля. Защото ако изповядаш с устата си, че Исус е Господ, и повярваш със сърцето си, че Бог го е възкресил от мъртвите, ще се спасиш. Християнската вяра е жива, пламенна и действена. Затова и книгата Откровение предупреждава: така, понеже си хладък, нито топъл, нито студен, ще те повърна из устата си. Не е достатъчно само да се наричаш християнин, а да живееш с Христос ежедневно. Той самият казва: не всеки, който ми казва Господи, Господи, ще влезе в небесното царство. Христос е ясен: който обича баща или майка повече от мене, не е достоен за мене, и който обича син или дъщеря повече от мене, не е достоен за мене. Християнинът поставя Бог на първо място във всичко. Християнството не е просто религиозна принадлежност. То е идентичност, заложена в Исус, живот изпълнен с вяра, покаяние и следване на Христос през целия ти житейски път, докато го срещнеш лично и чуеш думите, за които душата ти копнее: влез в радостта на Господаря си.